Добър вечер! Утре преди обяд облачността ще е значителна. По-късно през деня облаците ще намаляват и над по-голямата част от страната ще се установи слънчево време. Ще духа слаб северен вятър. Минималните температури ще са предимно между 27 градуса, дневните ще се повишат и максималните ще са между 14 и 19. Атмосферното налягане ще стане по-високо от средното за месеца. Над планините преди обяд облачността ще е предимно значителна, но вероятността за валежи е малка. Ще духа предимно умерен вятър от север-северо-исток. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 7 градуса. Слаби валежи от дъжд се очакват във Великобритания. Краткотрайни превалявания с гърмотевици ще има над западното и централното Средиземноморие. Дъждовно ще е над североизточната част от Балканите. Над Пиренейския полуостров, в западна и в повечето райони от Централна Европа, времето ще е предимно слънчево. У нас през почивните дни ще преобладава слънчево време с по-значителна облачност в събота над източна България, но без валежи. В нощните часове и сутринта ще бъде почти тихо, дневните температури ще се повишат и в неделя отново ще достигнат 20 градуса. Новата седмица ще започне със слънчево и топло време с максимални температури между 18 и 23 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!